Отборният турнир по свободна борба за кадети в Стара Загора да се превърне в традиция е намерението на организаторите от местната община и спортен клуб Берое. Тристранната среща за купата на Стара Загора събра в общинската спортна зала тимът на домакините и съставите на армейски спортен клуб Сливен и спортен клуб Илия Павлов Велико Търново. Ами тази идея дойде от 25 години насам, няма такива първенства в България. Ние сме първите, които го организираме това първенство. И мислим за напред, нали, да дадем пример на другите клубове, да почнат да организират подобни мероприятия. Това ще се отрази много добре на децата и на подрастващото поколение и на по-големите борци. Има ли полза за работа съвместна между клубовете с подобен род мероприятия? Да, има. По този начин си обиграваме момчетата и трупат опит и рутина. Това са много интересни състезания от борци срещу отбор. Почти в цяла Европа го правят. В момента в България ние сме първите, които почваме да го правим. Надявам се за напред да почнат да бъде по-масово подобно мероприятие. Много голяма купа сте приготвили за победителя? Ами, купите трябва да бъдат големи. Според мен да се радват децата, да има интерес. Това е най-важното. Добре. Да ги вкарваме по залите, по стадионите. Това е наша идея първо. След официалното откриване на турнира, поздрав към участващите състезатели отправиха гимнастичките от спортен клуб по художествена гимнастика Берое. След него започнаха и срещите на тепиха, като един отборен матч се състоя от 10 двубоя в различните категории. За победителите организаторите бяха предвидели купи и парични награди.